Хотелиерите искат да осигурят комфорт за своите гости по време на целия им престой, като същевременно запазят контрол върху разходите на електроенергия. А това започва още от самия вход на хотела. Въздушната завеса Бидъл предлага сърдечно посрещане за вашите гости. Тя осигурява оптимално разделяне на въздуха. Има кратък период на изплащане, само година и половина, и предлага още по-високи нива на комфорт, защото намалява температурните колебания. Обърнете внимание, че в фоайето няма видими климатични тела. Дизайнът е станал част от определението за комфорт. Подовото отопление осигурява целогодишен комфорт, както при отопление, така и при охлаждане, чрез използване на възобновяема енергия, като прави това решение идеално за високи тавани. Чрез Intelligent Touch Manager, вашия личен комфорт се осигурява още по време на регистрацията ви в хотела. По време на престоя в хотелската ви стая, условията ще са идеални според вашите предпочитания. Същевременно се предотвратява ненужното пилеене на енергия, което гарантира екологичната съвместимост на хотела. Intelligent Touch Manager може да се интегрира към софтуер за хотелски резервации. Той ви осигурява пълен контрол над потреблението на енергия по възможно най-лесен за използване начин. Тази изгодна мини-система за сградно управление от Daikin интегрира в една система управлението на осветление, асансьори и помпи, произведени от трета страна. Когато влезете във вашата стая е толкова тихо, че започвате да се чудите дали наистина климатикът работи. Новият опростен контролер показва, че всичко е точно според вашите предпочитания. Хотелският дистанционен контролер предлага интуитивно управление, което гарантира комфорт за клиентите. Докато връзката с магнитната карта, контакти за прозорци и ограничението на зададената точка повишават още повече икономията на енергия. Тънкото таванно тяло за скрит канален монтаж с много нисък профил и изключително ниски нива на шум е перфектното решение за приложения в хотелски стаи. Тънкото канално тяло има оптимална конструкция за хотелски спални, като височината му е само 200 мм, като осигурява здрав нощен сън с едва 27 децибела шум и, разбира се, ниски текущи разходи. Друга част от нашето предложение за цялостно решение е производството на гореща вода до 80 градуса чрез система за регенериране на топлина VRV. Възобновяема енергия предлага до 17% икономии и може да се комбинира с термични слънчеви колектори. Системата, която управлява това цялостно решение, е VRV4 с регенериране на топлина. Тя предлага най-ефективното регенериране на енергия на пазара, с върхов комфорт за вашите гости чрез едновременно отопление и охлаждане. Всичко това е възможно благодарение на най-богатата гама от разклонителни кутии, които повишават ефективността на проектиране чрез своите компактни размери, ниско тегло и най-безшумна работа досега. Но хотелите предлагат много повече от добра нощна почивка. Те имат прилежащи ресторанти и бизнес-центрове, в които хотелиерите искат да предложат на своите гости същото ниво на комфорт и енергийна ефективност. Кухните на хотелските ресторанти също изискват 24-часово охлаждане, 7 дни в седмицата и 365 дни в годината, както и много свеж въздух, вентилация и гореща вода. За конферентни зали съществена роля играе бързото време за реакция с цел приспособяване към бързите промени в броя на присъстващите. Интегрираната въздухообработваща климатична камера осигурява големи обеми свеж въздух и е завършек на цялостното решение за хотели. Въздухообработващата климатична камера предлага персонално регулиране, вентилация и филтрация. Тя включва лесен монтаж тип Plug and Play към вашата система VRV, позволява бърза скорост на реакция спрямо променливи натоварвания. Предлагаме ви най-устойчивото цялостно решение – Daikin.